сама. Все да няма, пак ще се затичам към теб, най-трудният ти час. Без теб какво бих бил, дърво без корен, без хляб и сол, без слънце и вода, по-чужд от чуждите света, огромен, сам от вятъра прониза есента. Аз знам, Българио, аз знам, че друга няма като теб. На колене би застанала ти в този свят и в теб се кълнем. Аз знам, Българио, аз знам. Така. Добро утро пак, добро утро на Веселин Маринов. Добро утро. За какво си говорим всъщност, откъде е архива с това парче, понеже се виждаше и Тончо Русев в публиката и със сигурност е това... Много приятно ми стана, че случайно се заговорихме за тези снимки и стана дума и за Тончо Русев, който вчера имаше 80 годишен юбилеен рожден ден. Да е жив и здрав. И можем да го поздравим сега в ефир. Човече, ти си страшен телевизия. Феномен. Ние си мислихме и решихме, че обичалгата... Не мога да... Не, искам да кажа... Боря се против поп-фолка. При цялата огромна пазарна вълна ти продължаваш да пълниш там зали и май си единствения извън чалката, който това може да си позволи да го направи. Това е един отговор на това, че другото е извинение. Нали знаете, когато човек иска нещо, намира време. Когато не иска, се ослушва. Така и с много... Так му я щях да кажа. С нощи се забавлявам. Кажи с нощи, да, с нощи се забавлявам. Гледахме твои записи, още когато си бил в група Импулс. Това са архив на телевизията, да. Да, рокаджийски години, може да ги наречем. Има го и в YouTube, да знаеш. Ние го намерихме в YouTube. Аз също съм си извадил... Понеже ни беше свършил монтажа, не можахме да го сложиме тук, да го видят и зрителите, обаче е страхотно. Да. В хубави години. Какво да кажа? Винаги като се върне човек назад във времето, за хубавите неща си спомня с много мило чувство. Това кои години са? Това е 81-а, 82-а, 83-та и 4-та година. Аз бях солист на рок-група Импулс, още като първи семестър студент в консерваторията, извадих огромен късмет. 2 месеца след като ме приеха на една промоция, тогава правихме срещу консерваторията, имаше едно кафене, което се казваше на българо-съветската дружба и имаше много хубаво пияно в мазето. Да, събирахме се няколко класа и близки на онези, които пеят. Случайно е бил ръководителя на рок-група Импулс на тази вечеря. Съвпада с напускането на предишния ми певец. Той правеше нова банда и ме поканиха. И какво? И живота ми се промени изведнъж. Колко време изкарат с тях? 4 години. 4 години. Значи вие поне 1-2 албума сте изкарали. Много ми помогнаха тази група, защото друго е да стои колектива зад теб, зад гърба ти. Първите студия, първата публика, първите фенове, автографии, дори воденето на самия концерт. Това е фронтмена ги прави. Запознанствата с онези хора, от които зависеше всичко в онези години. Не можеше да стане, ако бях тръгнал сам самичък. Самия наш ръководител тогава, Илия Кънчев, Бог да го прости, си отиде преди 2 години от заболяване. Той беше един от хората, който и сега се спомням с много мило чувство, като един от първите хора, който ми даде ръка. А защо не остана в рока? Защото рока усетих с времето, че не е музиката, която искам да продължа. Но пък рок-н-рол е музиката на нашето време. Оттича, комерциална че повече бизнес има в другата музика. Не, тогава не беше така. Тогава рок-групите имаха много работа. Да не говорим за щурците, за сигнал. Години, говоря за така е, тогава. 80-та, 90-та година, 70-те години, страхотен бум на рок-н-рола беше в света. И така и нашите групи се радваха на огромен успех. Така че това не е било причина. Да просто получих онази моя потребност да премина в по-мелодичния жанр, там където чувствах, че сърцето ми иска да изложи всичко това, което се е насъбрало. И така, 84-та, края на 84-та,
едно първо участие имах в една телевизионна дискотека. Много популярно предаване. Декември месец. Веднага януари участвах в Мелодия на годината. Първото си участие на 85-та. И по някакъв такъв лек, незабележим начин започна моята самостоятелна кариера. Чудихме се, ти вадиш постоянно всяка година нов албум. Защо никога не си участвал на Евровизия? Имаш нови парчета, които не са пускани както по регламент. Участвах в първото издание на Евровизия. Почувствах се оскърбен от начина, по който ме третираха тогава. Защо? Журито. То първото е било преди, не знам, 7-8... 4-5 години. Да. Тогава участва в група Кафе. Да, имаше самото, как да ви кажа, самия регламент на фестивала предразполага към нереални класация. Тя група Кафе малко по линия на българо-съветската дружба. Точно така беше, се случи. Тогава телефонните обаждания по 2 телефона държаха в ръце и то явно. Не искам това да бъде причината. Аз съм привърженик на Евровизия, тъй като живях 5 години в Германия. Между 89-та и 94-та година, така наречем, оцелявах там. Издадох 2 албума на немски език. Станах огромен привърженик с Джони Логан, който е единственият човек, който е печелил 2 пъти Евровизия. За Ирландия съм бил в едни концерти, има списания с мен, което правиме дуети заедно. Аз съм на онази Евровизия привържен, където е спечели Тото Кутуньо, където е спечели Аба, Селин Дион, когато имаше компетентно жури от всички страни и които даваха решението. Сега, начина по който е установено, е една печалбарщина, която дори в Евровизия се превърна. Кажи за София Маринова и за песента. Какво мислиш? София Маринова е една страхотна певица, която няма ограничения в гласа си. Колоритна, идващо от нейния произход. Така. Дава го също като в пеенето си. Лично, ако говоря, песента на Десислава ми харесваше повече. Така. Но това е моя личен избор, който не съвпадна с избора на повече хора, които са звъняли по телефоните. Сега трябва да кажем, но какво трябва да кажем? Добре, не казвай. Нищо няма да казваме. Песента на Десислава казваш, но и двете са от този бранш, от фолка. Затова те питам какво... Значи фолка и дойде със своята си потребност. Той запълни дупката на тази естрадна музика, която беше... На българската музика, точно която така. Да. Младите хора намират отговор на своите проблеми на ежедневието си в поп-фолк. И няма, да го запеят няма лошо в това. Оглеждаме се навсякъде около нас. Всички страни са балкански. Основната музика е развитие на поп-музиката на основата на фолклора на самата държава. Мен ме дразнят не толкова поп-фолк вълната, колкото текстовото послание на тия песни. И то не всички. Много певици, тъй като издател на моите песни е Пайнер, аз много така съм близък с много от певиците, които издава Пайнер. Много от тях имат и образование, и интелект. Имат гласове. Ако трябва да бъдем честни, имат гласове. И много голяма част от тях не допускат глупости в репертуарния си план. Сега, естествено, разголени клипове на отваряте Сити, отваряте МТВ, всичко е едно и също. По различен начин. По различен начин. Както и да е, има една доза на вулгарност, която въпреки... Малко е повече. Която Леди Гага няма. Няма я. Както и да го погледнеш, Предизборна кампания се задава. Какво? Като идва кампания. Ако се сетят за мен... Кажи, Политическа партия ГЕРБ, ако се сети за мен, ще участвам в кампания. Политическа партия ГЕРБ, аз съм 100% сигурен, че ще се сети. Въпросът е, би ли участвал пак в политическа кампания? Защото ти си участвал това е характерно за мен, че аз никога не съм бил безразличен. Това не е нормално дори за един изпълнител да не бъде безразличен към социалния живот, който живеем. Много по-голяма част от моите колеги е типично музиканти. Спът до 12 часа, докато се събудят кафетата, историите, деня започва към 3. И това е нормално за нашия свят. Аз съм, според мен, по-ненормален живот. Ставам в 5:30, тичам, смятам, че работата се върши само сутрин. И може би този е начин на борба в мен е отсяло желанието да имам собствено мнение за нашия живот. Никога няма да бъда политик, просто участвам като изпълнител в определена политическа формация. Участвал съм за БСП, защото, знаете, дойде демокрацията, смятах, че БСП е единствената партия, която
трябва да промени България, защото тя управлявала до сега, нямало е друга. Но виждам, че при тебе е лично. В смисъл това, че БСП е лява, а ГЕРБ е дясна, няма особено значение. В смисъл ти гледаш... Аз имам личния пример на моя приятел Цветан Цветанов. Аз искам да ви кажа, Продължаваш ли да мислиш сега, 3 години след като вече те са на власт, мандат, продължаваш ли по същия начин да вярваш на тази партия или на Цветан Цветанов? Значи още повече му вярвам. Защото той е изключението на много голяма част от политическия елит на България. Той е човека, който се съхрани и политиката не го промени в по-негативен план. И истината е, че политическа партия ГЕРБ, която аз наблюдавам така, благодарение на неговото си приятелство, се запознах с много от лидерите, пеейки на кампаниите. В крайна краща ние сме си българи. И не можем да бъдем много по-различни. И в политическа партия ГЕРБ има много неща за дялкане. Но важното е, че с времето постепенно некачествените хора отпадат и на тяхно място идват млади, образовани. Окей, това е интересно, че ти продължаваш да ги наблюдава. Речи си, че си приятел с Цветан Цветанов и той за ГЕРБ винаги казва политическа партия ГЕРБ на тази словесна конструкция. Ама интересно, че наблюдава в развитие нещата. Смисъл. Аз не крия, че имам отношение към политическия живот. Както и ти, може би, като се прибереш вкъщи на новините, имаш си своето, всеки си гледа самата новините, така медия и това, което работиш, не трябва да го издава. Искаш ли да се кандидатираш за народен представител? Никой няма да стана политик. Да, ама се говориш за тебе за кандидат президентска двойка, ти да си вице. Какво е това нещо? За първи път го чувам. Така ли? Да, за вице-президентска двойка. Чуваше си. Логично, както Стефан Данаилов се яви, популярна фигура. Ти си малко по-страни като че ли? Аз казвам моето мнение. В смисъл, ти няма да отидеш при Цветанов и да му кажеш, сложи ме тук в листа, искам да се занимавам вече с политика. Не, никога няма да го направя. Ако той те покани? Поне ще имам една нощ в живота, за да помисля, за да отговоря отрицателно. Добре. Отговорът беше хитър. Добре. Какво да питаме? Един мъж на 50. 26-ти. Концерт. Представянето на този албум в София. Кажи какво очакваш. Човешки кажи. Сега ти ще кажеш, очаквам, нали? Не очаквам нищо ново. Искам да успея с новия си албум, който за мен, като последната любов, е най-хубавия. Най-милите спомени, защото са най-пресни сигурно. Но имайки зад гърба си професионализма, който се насъбрал, тези 23 албума, аз мога да отсея и наистина да преценя, че това е най-хубавия албум, който съм правил. Колко репетираш за този концерт? Например? Постоянно. Колко отнема ти един месец да репетираш за конкретен концерт? 2-3? Много неясно е това. Значи албума обикновено се подготвя без някакви срокове през годината, от миналата година в случая. Сега е станала хубава песен, записваме. Някъде около 80% от песни са готови и в оня пуст период от януари и февруари събираме албума, правим предпечатна подготовка, правим турнето, къде ще бъде. Конкретно за концерта. Сега, примерно, до вечера, ако дойда на репетиция ли си? Понеделник, вторник, сряда? Кога? Най-важно са танцовите формации, които са наброят около 130 човека в различни 5-6 формации, които участват в този концерт. На всеки е раздаден, заедно с мен и режисьора Николай Априлов, танците, които ще танцуват месеци преди концерта. Репетициите започват от срещата ми с Николай още преди Нова година, когато правим концепцията. Те си, в смисъл, сега са за които говориш танцорите се готват, да, са сега. И сега. Всеки Божи ден, 10 дена преди концерта е на умиране. Ще дойдем да те снимаме. Може ли да дойдем да те снимаме? Може да, елате преди концерта, например, репетицията, която е генералната, да видиш какво чудо. И, значи, ще дойдем да те снимаме и ще ни пуснеш песен от германския албум. Аз съм изключително любопитен да видя. Много ще ми бъде приятно. Аз скоро направих така симбеци на по-новка, защото той е правен преди 20 години. Звука е много некачествен от тези години. Ама е интересно. Да, и на мен някой път можем да поговорим на тая тема, да изпея нещо дори в студиото на немски. Супер. Добре, стискаме ти палци за концерта, пожелаваме ти успех. Аз се радвам, че отново се сетихте за мен, когато всъщност предаването ви изобщо откакто е създадено, аз имам ли нещо, вие се сещате за мен, което е много мило и много приятно. Пускаме една песен и продължаваме нататък. Благодаря.